Здравейте хора! Вие сте в моят акаунт и в днешното видео ще ви покажа няколко аутфита за момичета и за момчета. Да ви хареса това видео, поставете един лайк и откъде да знам, може и да се абонирате долу с камбанката. Окей, започваме първо с момчешките аутфити. Ето този аутфит. 5 аутфита ще ви покажа между другото, да си знаете. И преди да започнем като цяло с видеото, може да се чудите защо се гледам така. Защо не е хубаво, защото от лаптопа ми. Знам, не е хубаво, вижте буквално. Не е хубаво. Ич не е хубаво, обаче не ми пука, защото така си редактирам после видеоклипи и мога да го кача в моят YouTube канал. Окей, сега, ето как изглежда аутфита. И ако някой има подобни дънки, риза или каквото и да е, направете го. Много ще ви отива. Ако сте момче, разбира се. Може и момиче, което носи мъжки дрехи. Но ето това за моторист. Да, за моторист. Ако карате мотори и така нататък. Това е за момиче, между другото. Ето за момиче тогава, което е мотористка. Да. Ето за момче. Ето и обувките. И дънките. И като цяло аутфита. Окей. Продължаваме с момичешките аутфити. Ето тук даже върху момиче. Ето как изглежда. Ако имате подобни или същите дрехи, може да ги пробвате. Ето как изглежда. Много е яка. Да продължим с матчинг аутфитите. Ето първият матчинг аутфит. С обувките, с дънките, с женската дреха, с тази шапка и същото на мъжката версия. Ето. Окей, продължаваме с още един матчинг аутфит, който е за две момичета. Ето. Ето, ако ви хареса и ако имате подобни или същите дрехи, пак казвам, може да го направите. Да ги направите даже. Ето. Другия аутфит, който без шапката може би ще е по-хубаво, обаче ето. Матчинг аутфити между момиче и момче. Ето, дънките. Много са яки. Аз не знам колко направих, обаче колкото са, толкова са. Не ми пука дори да са повече от 5, защото искам да има нещо. За да мога да го кача, защото толкова много клипчета правих. И едно и също. Сега показвам различни снимките, защото от запазените ми са доста. Ето, добре, последен път. Ето този аутфит за момче и момиче е уникален. Ето този. Ето, уникален просто, уникален. Червени обувки, черни обувки за момчето. Уникални, просто нямам думи. Окей. Хора, това беше. Ако ви беше приятно и ви е харесало, и даже може да си направите аутфитите, харесайте и се абонирайте долу с камбанката. И между другото, ако достигнем до 50 абоната, мога да се пускам на лайв и да се гледаме на живо. Ти мен и аз теб, ако се пуснеш, разбира се, на прозорче. Или ако може изобщо, все още не знам. За това побързай и ме последвай. Добре, хора, това беше. Довиждане, приятна вечер, лека нощ, лека добро утро, добър ден, добър вечер.
Лека нощ. И окей, чао, обичам ви и чао!